По време на срещата в Министерския съвет с финансовия министър Владислав Горанов и ръководството на Комисията за финансов надзор по случая с застрахователната компания Олимпик, бяха обсъдени възможностите българските граждани, купили си застрахователни полици от нея, да получат парите си. Припомняме, че заради отнетия лиценз на дружеството, около 200 000 клиенти на компанията в България останаха без валидни застраховки гражданска отговорност. Тези български граждани, които имат вземания заради неприключили застраховки, които са прекратени обаче. По изчисление на Комисията за финансов надзор говорим за малко под 10 милиона. Автоматично стават, така и по български и по гръцкия закон, кредитори на гръцкия фонд и на дружеството в Гърция по несъстоятелност. Ще положим всички усилия да помогнем на българските граждани да реализират правата си в Кипър. Това, което допълнително обсъждаме, е да ангажираме Кипърско адвокатско дружество, специалист по кипърското търговско право, тъй като целият процес по несъстоятелност ще се води там, който да представлява българските кредитори в Република Кипър, тъй като няма как държавата да се суброгира като кредитор от името на застраховани български граждани в тази компания. Министър Горанов уточни, че от изключителна важност какъв точно е статутът на застрахователна компания Олимпик в момента, защото официално няма потвърждение от Кипърското финансово министерство каква ще е процедурата от тук нататък. Има значение дали дружеството се прекратява в Кипър поради несъстоятелност или дружеството се прекратява в Кипър на друго основание. Този нюанс е свързан с това, че при едната хипотеза, ако дружеството се прекратява в Кипър поради несъстоятелност, българските граждани, които автоматично се суброгират като кредитори, т.е. те няма нужда да подават никакви заявления пред никого, ще трябва да и ще имат право да получат, такова е нашето разбиране, ще имат право да получат обезщетение от Кипърския фонд за обезпечаване. Ако дружеството се прекратява на друго основание, българските граждани, които имат подобни вземания за страхователни, ще трябва да се удовлетворяват от масата на несъстоятелността, така както са процедурите при общата несъстоятелност в Европейския съюз. По думите на финансовия министър, правителството призовава заместник-председателя на Комисията за финансов надзор с ресор за страховане Ралица Агайн да подаде оставка. Ние искаме госпожа Агайн да поеме отговорност за състоянието на застрахователния сектор и в случая неблагополучието и пред което са изправени стотици хиляди български граждани и да освободи заемания от нея пост, тъй като очевидно в работата на това отделение в Комисията за финансов надзор има редица слабости, натрупани през последните години, които, за съжаление, тя неудовлетворително е адресирала. Междувременно стана ясно, че главният прокурор Сотир Цацаров е разпоредил проверка по повод прекратяването на дейността на клона на застрахователна компания Олимпик у нас. Във външното министерство пък е предвидена среща с кипърския посланик в България, за да бъде потърсено съдействие от кипърските власти за изясняване на случая и осигуряване на обезщетения на пострадалите български клиенти на Олимпик.